Не, към 6 си нещо, в смисъл да свърши първото по време нещо. Те М2 са няколко модела там. 23 има разлика, пишете M2 и M2 Aqua имаха май някаква разлика. Аквата и това, иначе другото нямат. M2 и M2 Aqua имат. За да Васе. Не сигурно ще ти по-първо бе фасен. Какво си гледал, не мога да разбера. А
Кое? Само дисплей и тъч. Еми виж какво си скъсала, с тази лентичка не знам от кое. Дисплея. Еми трябва да пробваш да махнеш тъча първо през да го щупиш. И тогава, ако го махнеш тъча без да го щупиш, смени само дисплея. Обаче Драшко, тук за това M2 Aqua дават разлика за тъчовете, за дисплеите дават, че няма разлика. Да, но ти си... Да, в смисъл... Да, най-вероятно няма.